Драги зрители, скъпи сънародници! Много е ясно, че нашата родина е управлявана от едни народни представители, които са изключително предателски, изключително компрометирани и изключително опорочени индивиди. Тези индивиди нямат представа как да управляват една република и нямат представа какво означава спазване на предизборна програма или спазване на обещания, спазване на идеология. Те нямат никаква идеология и нямат тези, които управляват, не са нито леви, нито десни. Те нямат представа какво означава думата идеология даже. Обаче за друго искам да говоря. Фармацевтичната мафия и фармацевтичните холдингзи, фармацевтичните компании стават все по-алчни.